Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Те в огромна степен в последните седмици и дни касаят противоборството между Мерцедес и Ферари. И Мартин Бърбуков изпраща много интересен анализ на скоростните обиколки на Хамилтън и на Фетел в квалификацията за първото състезание от сезона в Гран-при на Австралия. От този анализ се вижда, че примерно Луис Хамилтън печели малко повече време при излизането от завоите, ускорението в края на правите, докато Себастиан компенсира изоставането си от Мерцедеса в завоите. В крайна сметка дистанцията между двамата в квалификацията в Австралия беше 268 хилядни и въпросът е дали подобна дистанция може да се формира от разликата в работата на задвижващите системи и след това от работата на аеродинамиката, от ъгъла на атака на крилата, който пък да окаже след това влияние върху резултатите в състезанието. Да, всички тези компоненти имат много важно значение за крайният резултат в на състезанията, като тя да отбележи няколко важни елемента в това пряко сравнение. Първо, квалификационният режим е доста различен при всички задвижващи системи, при всички автомобили от този, който се използва в състезанието. Особено в Австралия, където всички по един или по друг начин хвърлят по едно око върху консумацията на гориво, няма как задвижващата система да използва целия си капацитет. Може би в някаква степен по този начин се обяснява и развоя на състезанието в Мелбърн, защото просто Мерцедес нямаше как да използват същия капацитет на задвижването си, какъвто имаха в квалификацията в хода на състезанието. От друга страна, от аеродинамична гледна точка, дали има промяна или разлика в ъгъла на атака на крилата на двата автомобила, всъщност много трудно можем да сравним конкретно крилата или конкретен елемент от аеродинамиката, защото просто двата автомобила имат много различен аеродинамичен пакет като цяло. Един автомобил е конструиран с широк нос, под който влиза голямо количество въздух, крилата са оформени по определен начин, другия автомобил е конструиран с тесен нос, с страшно много бачбордове, дефлектори в долната част на автомобила, тъй че самото крило то е част от всички компоненти и ъгъла на атака при него той идва като следствие от работата на аеродинамиката. Но наистина факт е, и GPS данните го показвах още по време на предсезонните тестове, че Ферари тази година демонстрира по-добрата скорост в по-бързите завои. Особено в бързите криви, трети завой Барселона, например, те категорично изпреварваха Мерцедес, което говори като цяло за по-добра аеродинамика. Задвижването на Мерцедес, вероятно, особено във върховите режими, говори се за 70 конски сили, по-добри режими в сравнение с миналата година. Спрямо Ферари, тепърва ще се изяснява съотношението на силите. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.